Уважаеми зрители на здравния подкаст на агенция Блиц. Намираме се в Хил Клиник в кабинета на доктор Георги Георгиев. Доктор Георгиев е един от най-добрите и уважавани специалисти, както в България, така и зад граница. Неговият подход в безкръвното отстраняване на увеличена простата е много труден за изпълнение, изисква умение и опит, но дава отлични резултати. Той го демонстрира на чуждестранни колеги по време на обучение, които води за работа с холмиум лазер по N-блок простатна енуклеация. Доктор Георгиев, след това сложно словосъчетание, което казах, не мога да не ви запитам какво всъщност означава то. Всъщност, простичко, това означава операция трансуретрално, т.е. влизайки през канала на уретрата, с лазер отстраняване на тази част от простатната жлеза, която всъщност нараства. За да стане по-ясно на пациентите, аз винаги обяснявам, че простатната жлеза трябва да се представят като един портокал, който има сърцевина и кора. На практика това, което нараства, е сърцевината, а уретрата минава точно през средата на простатата или на портокала в случая. Нараствайки, тя притиска канала и така пациентите усещат затрудняване при уринирането. При енуклеацията с лазер, на практика под визуален контрол на камерата, ние отделяме вътрешността на простатната жлеза или на портокала от капсулата. Цялата тъкан пада в пикочния мехур, след което влизаме със специален апарат, който се казва морселатор, и смукваме цялата тъкан отново трансуретрално. Това е високотехнологична операция. Освен това, при тази операция ние имаме тотален контрол над кървенето, тъй като простатната жлеза е най-кръвоснабдените органи. Не случайно в миналото много пациенти са умирали от кръвозагуба, поради факта, че не е била ясна анатомията все още. При тази операция ние имаме възможност да оперираме простатни жлези с всякакъв размер. Също така пациенти, които са на антикоагулантна терапия, с сърдечни проблеми, не случайно голяма част от пациентите, които са трудни за опериране, всъщност търсят помощ при нас. Вие казахте, че простатата е като портокал. Добре, нараства портокала, махате кората, но има ли опасност тя махате сърцевината, но има ли опасност тя да се появи отново, т.е. простатата пак да нарасне? При холмиум енуклеация това е другото огромно предимство, че би следвало, когато тя е направена по най-добрия начин, това да бъде дефинитивното лечение на пациента и той никога повече да няма проблеми. Тъкмо и това е едно от големите предимства на този метод, тъй като при стария начин за опериране или така наречения тур, трансуретралната резекция, при която се реже с ток, винаги колегите оставаха много тъкан, която след години нараства отново и пациенти се нуждаеха от повторна процедура. Имам случаи пациенти, които са претърпявали повече от две операции и са търсили помощ при нас като дефинитивно решение най-накрая. За да не се стигне до вас, има ли някакви фактори, примерно в околната среда, в начина на живот, които просто да предварят увеличението, хиперплазията на простатата? Простатната хиперплазия се смята вече, че това е едно нормално състояние на мъжки организъм, за съжаление. Обикновено след 50 годишна възраст, повече от 50% от мъжете започват да имат увеличена простатна жлеза. Това не значи, че те имат проблеми. Няма начин това нарастване да бъде предотвратено. По-скоро това, което трябва да се прави, е редовни консултации, за да бъдат наясно пациентите, а и колегите, които ги следят, и аз включително, с какви темпове нараства простатната жлеза и създава ли тя някакви проблеми, свързани с уринирането. За съжаление, характерно в България, че мъжете не обичат да ходят на прегледи, много често неглижират оплакванията, които имат, и 30% от пациентите, които оперирам, всъщност идват с катетър, което значи това е крайната фаза на увеличената простатна жлеза, тогава когато пациента се запушва и не може да уринира изобщо. Обикновено те отиват в бърза помощ, там и слагат катетър и оттам нататък вече търсят решение на този проблем. Аз предполагам, че те неглижират нещата или по-скоро се страхуват, защото има няколко големи опасения. Едно от тях е за бъдещата мъжественост, примерно. Другото е за болката. Третото е за прекалено дългия възстановителен период след операцията. Можете ли да оборите всяко от тези опасения?
Това все още останало в психиката на пациентите, но по новият метод с лазер, който оперираме, първо нямаме абсолютно никакво засягане на потенцията. Рисковете от изпускане на урина са под 1% и те са свързани по-скоро с оператора, отколкото с самия метод на лечение. По отношение на болка, естествено това е операция, но тя се прави с анестезия, т.е. пациентът не усеща абсолютно нищо. Постоперативният период минава много бързо, много гладко. 95% от пациентите, които оперираме, са изписани на другия ден, т.е. по-малко от 24 часа хоспитализация. На голяма част от тези пациенти също така сваляме катетъра при изписването, което също е един от основните фактори, които ги карат да не искат да бъдат оперирани, защото мисълта, че ще носят катетър, ги кара да избягват да направят тази процедура. При старите методи, в повечето случаи катетър остава за доста дълго време постоперативно, в някои случаи повече от 2 седмици, което създава огромен дискомфорт на пациентите и, както казах, това понякога ги кара да отбягват оперативната интервенция. Освен това, през последните години може да се каже 100%, че хомиоменуклеацията вече стана златен стандарт в урологията и трансуретралната резекция остава на много заден план. Никъде по света в елитните здравни заведения вече не се използва този метод за опериране. Той в България все още се използва? За съжаление, да. Както и отворените операции, които абсолютно би трябвало вече да не се използват. Доктор Георгиев, вие правите и лазерно обрязване, което не е само по религиозния, понякога и по естетичния, и по медицински причини. Колко време минава, болезнено ли е и препоръчвате ли го, примерно, извън хирургичното обрязване? 100% има огромна разлика между лазерната циркумцизия и обикновената операция. Това е абсолютно безкръвен метод. Дори имам пациенти, които са с заболяване, свързано с затруднено кръвосъсирване, а именно хемофилия. Няколко пациента такива съм оперирал. Обрязването е много честа процедура в урологията. Голяма част от пациентите с медицински индикации, именно фимоза, свиване на кожата на члена и непозволяване за забелване. Голяма част от тях са деца, естествено и млади момчета, които не им е обърнато достатъчно внимание на детска възраст. Също така пациенти с диабет, тъй като много често те правят възпалителни процеси на кожата на члена и на главата, които предизвикат това свиване. А и напоследък, все повече млади момчета от естетична и хигиенна гледна точка искат да преминат през тази процедура. Лазерното обрязване е много бързо като манипулация, около 10-15 минути. Правиме го с локална упойка, което е много по-добре, отколкото една обща анестезия или спинална упойка дори. Процедурата е абсолютно безболезнена, пациентът е изписан веднага. На практика престоя в клиниката е по-малко от 1 час, конците, които слагам, са бързо резорбируеми и падат след около 15 дни от операцията. Много важно нещо при тези процедури с лазер е естетиката и крайните резултати са изключително добри и всички пациенти са много доволни. Доколкото знам, вие правите и 3D биопсия. Доколко, примерно, увеличената простата може да прерасне в рак на простатата? Ракът на простатната жлеза е коренно различно заболяване. Няма връзка между увеличаването на простатната жлеза и рака на простатната жлеза, т.е. увеличената простата не е нито преканцероза, нито увеличава рисковете от това заболяване. Напротив, голяма част от пациентите, които диагностицирам с рак на простатна жлеза, с малки простатни жлези или леко увеличени. Това заболяване, за съжаление, на първо място като честота от всички ракови заболявания при мъжете
И тук пациентите трябва да правят редовна профилактика, като правят туморен маркер, PSA. Това е един от основните фактори, които може да ни наведе на мисълта, че може да има раков процес в простатна жлеза. Оттам нататък, когато ние имаме някакви съмнения, естествено пращаме пациента за мултипараметричен ядрен магнитен резонанс, който в момента е, може би, най-добрият начин за показване дали имаме риск от такова заболяване и естествено след това трябва да направим биопсия. 3D Fusion биопсията е най-модерният способ, той е три пъти по-сигурен като диагностика от обикновена биопсия, т.е. три пъти по-често ние хващаме рак на простатна жлеза от една обикновена биопсия, тъй като при обикновените биопсии първо те се правят на сляпо, второ, много често колегите, когато взимат тъкан, не знаят откъде точно са взели тъканта. И 50% от тези биопсии са фалшиво негативни, т.е. пациента има рак, но той не е бил открит. По новия способ ние можем да открием раков процес в много ранна фаза. Аз имам пациенти, при които лезии от порядъка на 5 мм, ние ги хващаме, т.е. откриваме раков процес. Това се смята за Т1, т.е. най-ранната фаза на заболяването, тогава, когато лечението е най-сигурно и можем да кажем, че на 100% можем да излекуваме пациента при тази степен на заболяването. Да, но туморният маркер се влияе примерно от грип, едва ли не от лошо настроение. Това означава ли, че в момента, в който му се увеличи PSA, той трябва да тича при вас за 3D биопсия? Не, той трябва да тича при нас, но за преглед. Да, туморният маркер е простатно специфичен, но не раково специфичен. Тоест, това е протеин, който се синтезира нормално от клетките на простатната жлеза и при много други фактори той може да бъде завишен. Един от основните е естествено увеличената простатна жлеза. Тогава идва на помощ още един PSA, който се казва свободен. Тогава ние гледаме съотношението между двата. Естествено, обстойният преглед на пациента е най-важното нещо. Да преценим ехографски има ли зони в простатата, които са съмнителни, да направим туширане на простатна жлеза, понякога може дори с пръст. По най-простия начин ние да напипаме участък от простатата, който да не е нормален, обикновено е по-твърда като консистенция в тази зона и това да ни наведе на мисълта, че трябва да направим по-обстойна диагностика. Оттам нататък възпалителни процеси, не само на простатната жлеза, в целия организъм могат да бъдат причина. Също така, ако пациента има сексуален контакт вечерта преди изследването, също може да окаже влияние. Така че при всички случаи, когато той дойде на преглед, ние активно трябва да разберем причините за това, защо е увеличен туморния маркер. Вие изброихте една част от нещата, които може би трябва да очаква пациента, когато дойде при вас в Хил Клиник. Но да речем едно такова изследване, колко време ще му отнеме? Може ли наведнъж да се случи или трябва да идва няколко пъти? В голямата част от случаите може наведнъж да направим цялостната диагностика. Когато дойде пациент за консултация, естествено първо ние снимаме анамнеза. Много важно да разпитаме пациента за това има ли оплаквания, минали заболявания, дали има някакви интервенции до сега, които да са правени. След това правим ехографско изследване, изследваме остатъчна урина, както казах, ректално туширане, което обаче не е задължително. Обикновено аз го правя тогава, когато вече имам някакви съмнения. Ако всичко е нормално, ехографски простатата е хомогенна, имаме информация за предходен PSA, който е нормален, обикновено не правим това изследване, тъй като голяма част пък от мъжете ги е страх от него и понякога дори не отиват на преглед заради това изследване. То не е задължително, то е препоръчително, общо взето индивидуално. Това е основната част на прегледа вече. Когато имаме някакви съмнения, естествено ние насочваме пациента за ядрено магнитен резонанс, повторна консултация, ако се наложи правим биопсия. Понякога пътя е много по-дълъг до стигането до диагноза, отколкото при някои други пациенти. При затруднено уриниране най-честата диагноза ли е увеличена простата и още може ли да се овладее с някои от тия безбройни, вълшебни лекарства, с които ни заливат от рекламите? Сега, първо, при рак на простатна жлеза обикновено оплаквания няма. Тоест, затрудненото уриниране 99% от случаите се дължи на факта, че простатната жлеза е увеличена.
Обикновено, когато оплакванията са много малки, леки, когато простатната жлеза е леко увеличена, първият етап на лечение е свързан с прием на медикаменти, като можем да започнем с фитотерапия, която естествено има много слаб ефект спрямо другите медикаменти, но това е симптоматична терапия. Медикаментите не могат да окажат влияние нито върху размера на простатната жлеза, нито върху процесите на увеличение. И на всички пациенти трябва да им е ясно, че това не се прави с цел профилактика или превенция. Това се прави с цел да се облекчат техните оплаквания. Когато лекарствата нямат ефект или той не е достатъчен, или пациентите не се чувстват добре, когато ги приемат, тъй като те имат странични ефекти в някои случаи, най-добрият вариант е операция. Операцията е препоръчителна при всички пациенти, които имат увеличена простатна жлеза и имат оплаквания, свързани с това. Освен това, оперативната интервенция е радикално решение на този проблем, т.е. те спират повече да се притесняват за това дали ще уринират нормално, дали ще имат проблеми и никога повече няма да имат проблем, свързан с уринирането, няма да има нужда от прием на медикаменти. Понякога пациенти пият една шепа хапчета и прибавянето на още едно или две е проблем. От друга страна, отлагането на оперативната интервенция прекалено дълго във времето понякога оказва негативен ефект и постоперативно, тъй като увеличавайки се простатната жлеза кара пикочния мехур да се променя. Той става по-силен и по-агресивен, което се изразява с по-често уриниране, с това, че когато на пациентите им се допикае, те не могат да се задържат и започва изпускане на урина. Не е хубаво, не е препоръчително те да чакат до последно, защото тогава и да ги оперираме, възстановяването е много по-дълго време и те може да имат дълго време проблеми, свързани с тази хиперактивност на пикочния мехур. А колко време всъщност е възстановяването при една нормална ситуация, не е прекалено провлачено във времето? Както казах преди това, когато оперирам пациент, аз го изписвам на другия ден, в повечето случаи с свален катетър. Обикновено ние даваме препоръка около 2-3 седмици те да не дигат тежко, да не пият алкохол, да няма пикантни храни или такива, които да създават дискомфорт на гастроинтестиналния тракт. Пълно възстановяване имаме за един месец, но голямата част от пациентите са възстановени в рамките на първата седмица. Преди два дни имах случай на пациент, който съм оперирал миналата седмица и той ми каза вчера, че е ходил в планината на катерене. Аз изпаднах в ужас, естествено, тъй като ние казваме на всички пазете се поне 2-3 седмици, но тъй като пациентите се чувстват много добре, те не могат да усетят, че са били оперирани и понякога правят такива грешки, да ги наречем. Това означава, че той примерно следващия ден може да отиде на работа, ако не е тежък физически труд. Ако не е тежък физически труд, да, 100% той би могъл да се върне към активните си занимания. Вие казахте, че трансуреталната резекция на простатата вече си е нещо крайно старомодно. Абсолютно, на 100%. И се занимавате само с лазерни процедури, но в лазера ли е бъдещето? Вие вероятно ходите на много най-различни международни конференции. Как се развиват нещата в урология? Това не е бъдещето, това е настоящето. Скоро бях на Европейски конгрес по урология. На всеки такъв конгрес ние имаме жива хирургия, т.е. показват се множество операции, обикновено това, което е най-актуално и най-интересно и за младите колеги. Там се показаха единствено и само лазерни операции на простатната жлеза, което значи, че това е настоящето. Вероятно това ще е и бъдещето, тъй като не мога да си представя, да се измисли на този етап нещо по-съвършено от тази операция. Естествено, като всяка технология, лазерите може би ще търпят някакви подобрения, но като цяло този метод изисква голям опит, кривата на обучение е доста дълга и е най-важно кой стои зад лазера, тъй като лазера е една машина, която ние просто използваме. Устройството зад устройството е важно. Точно така.
Вие преди малко споменахте при възстановителния период, след колко време могат да дигат тежко, след колко време да катерят планини, но според мен ключовият въпрос, който си задават мъжете, е след колко време могат да правят секс. Да, това е другият основен въпрос при сексуално активните пациенти, естествено. Препоръката е минимум 2-3 седмици трябва да се изчака, пак заради рисковете от най-често от кървене, тъй като особено при пациенти с много увеличена простатна жлеза, това са нашите основни пациенти. Раната, която има, въпреки че ние сме оперили с лазер, е много голяма като повърхност и тя трябва да епителизира отново, т.е. да зарасне. Поради тази причина ние молим пациентите да се пазят 2-3 седмици. Иначе рискове от самата процедура ние нямаме. Имате ли някакви интересни случаи, за които се сещате в момента? Освен този планинар, който е хукал. Сега, ние имаме много пациенти, които идват при нас, защото на много места са им били отказани процедури, тъй като имаме огромен опит с лазерните операции вече. Един интересен случай се сещам за пациент, който беше на 94 години, беше с 6 или 7 пъти по-голяма простатна жлеза, беше с катетър и може би с 15 или 20 камъка в пикочния мехур. Обикновено камъните в пикочния мехур са осложнение от увеличената простатна жлеза, от това, че пациентите хронично задържат урина, която се седиментира и образува тези конкременти. Та интересно беше, че пациента на тази възраст го оперирахме в една стъпка, т.е. в една операция ние направихме операция на простатната жлеза и на конкрементите и изписахме го на другия ден с катетър в неговия случай, тъй като все пак беше много възрастен. И след една седмица той беше нов човек. Беше много по-жизнен, тонизиран, беше толкова благодарен, че всички не можехме да повярваме колко добре се възстановява. И другата крайност, ако може да се нарече крайност, е пациент, който беше на 42 години. За съжаление, той е в тези редки случаи, когато простатната жлеза много рано започва да нараства и създава изключително сериозни проблеми, той също имаше много сериозен проблем с задържане на урина, не се повлияваше добре от медикаментозната терапия, трябваше да го оперираме, колкото и млад да е. Та след операцията, единственото, което каза, е, защо не се оперирах по-рано. Много пациенти отлагат операцията заради това, че ги е страх и когато дойдат в клиниката и минат през процедурата, общо взето голямата част от тях казват: Боже, защо се мъчих толкова време? Така че моят съвет е, когато човек има проблеми и реално има нужда от операция, да не отлага прекалено дълго, защото винаги това носи някакви последствия. Увеличението на простатата очевидно е свързано с възрастта. Имате ли наблюдение, че някак си тя намалява при съвременния начин на живот? Ако мога да сравнявам с Западна Европа, в България пациентите ни имат, които оперираме, с много по-голяма простатна жлеза. Това се дължи на факта, че в Западна Европа просто се оперират по-рано. Тенденция за намаляване не е категорично. Според мен е по-скоро в миналото диагностиката не е била на такова ниво. Повечето пациенти в един момент са им слагали катетрите, са продължали да живеят така. Така че в никакъв случай няма някаква връзка. И при всички случаи това е заболяване, което е масово. Повече от 50% от мъжете след 50 годишна възраст започват да имат увеличена простатна жлеза, а половината от тях имат нужда от лечение. Така че това е един огромен брой пациенти. Имайте предвид, че мъжете в възраст над 50 в България са повече от 1 милион. А при един катетър няма ли опасност да хванете някакъв вид инфекция, с която почнат да се борят? Точно после? Така. Проблема на катетеризацията, на това човек да живее с катетър постоянно, е инфекциите. Извън удобството. Освен дискомфорта и тоталната промяна в начина на живот, естествено инфекциите, те правят пиелонефрити, цистити. Това може да съкрати живота им на практика. Доколкото знам, вие извършвате и безкръвни вазектомии, но това според мен не е много често срещано при българските мъже. В началото, когато започнах да правя тези операции, да, не беше никак често срещано. Това беше табу в България, но през последните месеци мога да кажа, че все повече млади мъже
се обръщат към мен за тази процедура, защото това е един много добър начин за контрацепция, най-сигурния, ако мога така да кажа. По този начин те освен това протектират партньорката, която не трябва да пие лекарства, не трябва да слага песари, които имат също рискови странични ефекти. На Запад това е много разпространена процедура и не случайно в България сме на едно от първите места по нежелани бременности и аборти. Така че младите мъже все повече мислят адекватно и искат да защитят партньорките си. А обратимо ли е? В смисъл, ако решат да имат деца, да се обърнат пак към вас? По принцип, вазектомията е обратим процес, но много трудно обратим. Всяка година, която минава след вазектомията, шанса за реконструктивна операция намаля с 30% всяка година. Реконструктивната операция прави на много малко места в Европа. Моя съвет към пациентите, които правят вазектомия, ако те мислят за реконструктивна операция, по-добре да не правим вазектомия. Но има и други начини, ако те решат да имат отново деца, реално ние не им увреждаме по никакъв начин репродуктивната способност. Тестисите продължават да произвеждат сперматозоиди. Това е непрекъснат процес, така че те могат да бъдат взети от епидидима, това е над семеника, където се съхраняват, и да се направи инсеминация, което не е толкова сложно. На практика отново те могат да имат собствени деца. Много благодаря за този разговор, но понеже засегнахме много теми, ако имате някакъв апел към българския мъж, сега е момента да го кажете тук в Хил Клиник. Както винаги съм казвал, най-важното нещо в медицината е профилактиката. Ние няма как да помогнем на нашите пациенти, ако те не дойдат на преглед. Прегледа не е нищо страшно, така че моля, идвайте на консултации редовно. Благодаря ви много, доктор Георгиев. Вие бяхте със здравния подкаст на агенция Blitz. Аз съм Магдалена Гигова и се надявам и този път да сме ви били много полезни.